как сте първо и как е настроението в отбора, след като сте стартирахте сезона с може би неочаквано поражение? Има ли така промяна в тренировъчния процес и в поведението на вашите футболисти? Нещо, за което алармирахте през последните 20 дена преди мача с ЦСКА 1948? Неприятно беше да стартираме с загуба, но и няма дълго време да не трябва да се зарцаваме. Трябва да мислим веднага за следващия кръг. Удобен момент да покажем на футболната общественост и на привърженици, че Левски продължава да играе футбол, продължава да побеждава, с оглед на това, че и домакински матч, където нашите привърженици трябва да им дадем някакво настроение и самочувствие, особено при мачовете и евротурните. Общо взето тренираме в по-добър ритъм още и от предната седмица, и преди мача с ЦСКА имаше подобрение от към тази гледна точка, така че от към желание, от към амбиция нямам забележки към играчите. Предполагам, че те също оценят загубените точки и също оценят, че тяхният ангажимент към привържениците и изобщо към хората е всеки матч Левски да играе на високо ниво. Надявам се да имаме по-умни, по-интелигентни 90 минути на нашия стадион. Други въпроси, колеги, на спорта? От вчера имате нов футболист, той готов ли е за игра и какво ще може да разчитате на него? И в същия момент, какво е състоянието на Анте Блажевич, който ни тренира цял седмица? Изписаха се различни неща, че може би не сте доволни от него, че искате да се разделите. Да, Джереми Петрис е вече при нас, тренира с отбора. По неговите думи, по това, което видяхме вчерашната тренировка, направо той може да вземе участие в мачовете. Въпрос е до колко минути. Има някаква прилична, според мен, кондиция на готовност. Тренирал е през тази пауза. Ще преценяваме доколко може да участва. Да, имаме и вече всички видове, според мен, документи, така че играча може да вземе участие още в утрешния матч. Колкото до Анте, аз и на него, и на вас казах, че не съм доволен от представянето и от начина, по който игра. Така че, което имаше, съм му казал на него. Дарик Радио. Господин Стоилов, двама от тримата бразилци не проведаха всичките занимания през седмицата. За Цунами ясно, ако след нямате някаква нова така информация. Роналдо и Уелтън готови ли са от третовка, аз да играят? Уелтън тренирал два дена, Роналдо от вчера. Роналдо имаше болки в проблеми с гърлото. Добре е, че те отминават. Нямат също и така направените тестове, няма някакво съмнение за COVID и така нататък. Двамата са здрави и ако прецениме, мисля, че и двамата ще могат да вземат участие. По-преценителното беше състоянието на Роналдо, защото два дни пропусна или три тренировки, така че по най-бързия начин трябва да навакса до мача и да може да бъде в добра спортна форма. Казах ви, че нямаме и много време за съръцаване за мислене. След 4 дена веднага 5 играеме в евротурните, така че Левски вече трябва да бъде на пълна бойна нога, под пара, както се казват. Искам всички футболисти, които са в отбора, да бъдат готови да играят всяка една минута, защото тук навлизаме в изключително така сгъстен цикъл. Ще играем през 3-4 дни, трябва всички играчи да са максимално готови и сега е много важно да се готвят всички от тях на максимални обороти. Българската национална телевизия. Само за Цунами, Цунами информацията е, че за всяко, което имаме като контузия, между 10 и 14 дни ще отсъства, така че ще видим докъде ще можем да го възстановим. Всичко ще се вижда според движението на травмата. Ако върви по-добре, ще ускоряваме процеса. Ако върви по-зле, ще намаляваме така дните, в които ще взима участие. Надяваме се тук до една седмица да започне вече игрови тренировки, може и по-рано. Но всичко ще зависи от това как върви травмата. Не е така по медицинските изявления, които са дадени, заключение, че травмата не е толкова сериозна, колкото имахме опасения и не беше страх. Значи може да се случи да го загубим за дълъг период от време. Господин Стоилов, вие сам споменахте, че след 3-4 дни има нов матч. Нам предстои матч във вътрешното първенство, но каква част от заниманието ви е насочено към матч с ПАОК? Все пак Левски се завръща в Европа съвсем скоро. На този етап нулева част от тренировъчния процес не е насочена към матча с ПАОК, защото играем матч от първенството. Аз не обичам да прескачам матчове. Сега първо трябва да си върнем
футболната увереност с победа в първенството и веднага от неделя сутрин ще мислим вече за ПАОК. Играчите от неделя ще насочим изцяло подготовката за матча с ПАОК. Но сега искам изцяло всички футболисти, това число и аз даже не се старая много да ме интересува какво се случва с ПАОК или как ще изглеждат. От неделя имам време достатъчно да се запозная с тяната. Сега най-важното за Левски е да се сручи в матч от първенството и да покажи една добра игра. Желанието ми към и задачите, които имат футболисти, да държим добър ритъм и да покажем една добра игра с матча Спартак Варна. Господин Стил, подписахте като посочен договор с Жереми Петрикс до края на годината. Това някаква застраховка страна на клуба ли е? Дали то ще успее да се аклиматизира към атмосферата на Герен и към стила на игра на Левски? Всички неща са верни, но моите надежди са, че той ще успее да влезе в стратегията, в идеята, в начина и стила на игра на Левски. И надявам се да имаме по-дълго сътрудничество. Имаме вече такива разговори, но всичко ще зависи от неговото представяне. Краткосрочните договори с това, че знаете, че не можем да си позволим излишни финанси. Така че общо взето със средствата, които имахме за отделени за десен защитник, както беше случая предишния с Драган, двамата човека, които са в момента на тази позиция, влизат същите средства, за да не нарушаваме, бюджета. Така че това е също от финансова гледна точка. Но ако има добро представяне, ще продължим сътрудничеството, естествено. Спортал. Господин Стилов, какъв Левски очаквате да видите утре след представянето в Бистрица и да кажете някои думи за утрешния противник, нов новак в Ми очаквам да видя Левски както игра през първото по време в Бистрица. Агресивно, гордо, смело и да бележи естествено голове. Общо взето Спартак Варна пък са един исторически клуб за българския футбол, клуб, който дълги години беше така от добрите български отбори в А група. Завърна се след известен период. Виждам, че има изключително много привърженици на първия матч, които искат да го гледат. Показаха също така и една доста интелигентна, доста добра игра като за новак в групата. Имаха нещастие да загубят, но в футбола победите и загуби, така че ги има. Така че Спартак Варна са един отбор, който те първа ще намира отново своето место в елита. Като имаш подкрепа от толкова много привърженици, предполагам, че ще бъдат един от стабилните отбори в първенството. Господин Стоилов, какви промени да очакваме от стартовата единна историка на Левски? За нами ясно, но освен това, с оглед предстоящия матч и с ПАОК другата седмица и с оглед представянето срещу ЦСКА миналата седмица. Аз големи забележки към моите футболисти казах ви, че тези, които играха в предния матч, кой знае какви забележки нямам. Имам забележки основно в реализацията на моментите и в тези така кошмарни 10 минути, които изиграхме. През другото време отбор имаше желание, което е най-важно. Да, пропуските са част от футбола, там трябва да работим. Ние не можем да очакваме някакви кой знае какви промени, защото знаете бройката с играчите, които разполагаме. Но общо взето аз се опитам да утвърждавам в момента някакъв игрови стил, така че няма да правим някакви големи промени. Естествено, всички играчи трябва да се борят за местото си. Знаете, че някой път съм по-търпелив към определени играчи, въпреки дали има положителни или отрицателни. Да, естествено, ще има и някаква мисъл за следващите мачове, по-вероятно след мачовете от евротурните, където изчерпването повече е емоционално, отколкото физически. Но в момента трябва да изградим отбора, да го върнем на пътя на победите и да играе по начин, по който на всички нас ни харесва, имам предвид на привържениците на Левски. Така че, освен Цунами, на този ще видим какви други размествания можем да правим. Там вече е ясно, че е задължителна промяната. Благодаря. Господин Стилов, от БФС разкриха, че Здравко Димитров е поискал да разкъса договора с Левски. Каква е ситуацията към момента с него? Ситуацията на този етап, ние е разкъсал договора, е футболист на Левски. Така че търси си всякакви видове решения. Не мисля, че Здравко може да напусне Левски под никаква форма. Други въпроси, колеги? Дарик, разбира. Ако може един от въпроси извън темата, господин Стилов, темата има преди с Спартак Варна. Виждате ли промените, които се случват тук от момчетата от трибуна Левски, това, което правят със сектор В? Естествено, че ги виждам. Те така се набиват ярко в очите. Една поредна положителна инициатива на привържениците на Левски
поредно доказателство, че Левски е жив, докато хората мислим и ние, и привържениците мислят за клуба си. Да, имаме нужда от помощ, а тя не беше помолена помощ. Те сами се инициатираха такова нещо, което е супер похвално, и вече доста дни се трудят, за да може собствения им стадион или нашия стадион да изглежда по най-добрия начин. Сега да смятам, че хвалбите са излишни. Това показва обичта и обичта, която хората имат към Левски. Млади хора, които искат да помагат всячески на Левски, даже повече, отколкото според мен е нужно. Но дай Боже да има повече такива инициативи. Естествено, ние като клуб трябва да сме изключително отворени към такива инициативи, даже да се стига до там, че да нямаме нужда от такава помощ. Ние трябва по-сериозно да работим всички. Аз на първо место като тренер, за да може привържениците да идват само да гледат мачове и да си купуват артикули, да не се налага да имаме нужда от такива инициативи. Но инициативата е супер похвална. Надявам се, пак казах, да продължиме заедно, да и ние и те да помагат, и ние да ги радваме. Естествено, ако можем и ние с нещо да се отблагодарим на привържениците.